И още художници от хуманитарната гимназия в училищната галерия. Те подредиха изложба на възпитаници на училището, които изучават изобразително изкуство. Експозицията е по-специална, защото показва работата на младежите по време на пленер в Югозападна България през септември. Защо пленерът е специален и какво са уловили в картините си учениците, нека видим. Изложбата е събрала различни техники на рисуване – маслени или акрилни бои, пастел, въглен или туш. Младите творци са имали свободата да избират, да се чувстват в свои води и така да покажат най-доброто от себе си. Рисувах първо една църква в Широка Лъка и всъщност тази църква беше много интересно самото преживяване, понеже бях заставал на необичайно място при самото рисуване, беше на извисено гробище над самото село. Гледахме според светлината, по кое време бяхме на мястото и самия пейзаж да изразява топлина. Кое е твоето любимо време да рисуваш? Към следобеда, защото слънцето е най-красиво тогава. По време на пленера учениците са посетили три живописни града в западните Родопи – Смолян, Широка Лъка и Пловдив. Акцент в творбите са архитектурните обекти – онези специфични къщи и сгради, които разказват истории. За нас беше голямо приключение, тъй като това ни беше първия пленер извън Варна след COVID ситуацията. Това е и моя първи пленер като учител. Видях как и за учениците това беше много скъп спомен. Те се обогатиха освен като възможност за композиране, изграждане на неуспешни пейзажни композиции. Откриха и самата така жива красота на тези места, които досега може би само на снимки са наблюдавали. И най-важното, че и мястото, в което бяхме като база Пампорово, предразполага така едно отделяне от ежедневието, от градската среда, което също е полезно за тях. Въздуха, изгревите, залезите, самата природа допринася за тази така, за това приятно усещане, което остава във всички. За учениците изобразителното изкуство е начин да изразят себе си и своите мечти. То ме запълва като човек, като личност. Кара ме се чувствам добре, да показвам на какво съм способен. Свобода да изразя себе си и това, което искам да пресъздам и хората да го видят. Сега пред учители и ученици стои ново предизвикателство – да съберат в каталог своите творби и да разкажат чрез него какво са преживяли и кои моменти са ги развълнували по време на пленера.